пак да започваме. Петък вечер е, предполагам, че хората ще закъсняват елегантно. Но тъй като вече всички сме се събрали тук, нека да започнем. Аз да се представя, казвам се Мария Черешева. Тук съм в качеството си на заместник-председател на Асоциацията на европейските журналисти, но най-вече на журналист, който отразява бежанската тема от самото и начало, ако може да се говори. Бежанската криза, да кажем, от самото и начало в България от 2013 година. Ще започнем по един нетрадиционен начин, тъй като тази дискусия е част от проекта Дебатна мрежа на Европейския парламент, в който Червената къща си партнира с Европейския парламент. Той има един много хубав, според мен, компонент. Организират се дебати в различни градове в България, по-важни за Европа теми. И темата за бежанските квоти беше повод за дебат на младежкия дебатьорски клуб в Русе. Аз имах удоволствието да присъствам на това събитие преди няколко седмици, където ученици, които членуват в този клуб, разиграха един дебат по темата за или против европейските бежански квоти. Мненията им бяха изключително добре информирани и подготвени и дискусията беше на много, много високо ниво, както и тогава казах, такова каквото рядко се чува в телевизионните предавания в България. И затова сега имам удоволствието да посрещам тук двама от младежите, които участваха в този дебат. Лора Любенова и Максим Занков, които ще ни разкажат малко повече. Аз предлагам те да изложат тезите, които защитаваха, но освен това да чуем и тяхното лично мнение по въпроса, като млади хора, които се интересуват от проблемите на Европейския съюз и миграционната тематика. Лора, давам думата първо на теб. Ако може да държиш микрофона, може да си го вземеш от правото, го държиш близо до теб, защото записвам. Добре. Дебата, който ние разиграхме, трябваше да бъдем много подготвени, просто причина, че това е една тема, която се разглежда доста време. Имайки предвид ситуацията на Европа, ние се наложи да бъдем изключително подготвени. Идеята беше да може да разгледаме и двете страни и да преценим ние, най-вече с нашата позиция, какво точно би била най-ефективно приложена подходната система върху бежанците и какво всъщност е най-доброто влияние за Европа. Това, което се случи на нашия дебат, беше, че представихме двете страни, като имаме правителство и опозиция. И нашето правителство започна най-вече с самите европейски ценности, самата идея на Европейския съюз, най-вече за идея подкрепа, толерантност и отношението, което Европейският съюз трябва да има в такъв момент. Идеята за обединение, тъй като Европейския съюз е представен, седи пред един огромен проблем, който той трябва да реши най-малко заедно. И след това ние преминахме специално нашата позиция да разгледаме как точно това би се отразило на Европейския съюз. Като правителство ние защитавахме тезата, че ние трябва да приемем тази квотна система и най-вече го направихме, за да може да видим плюсовете на това, като имаме предвид колко време се опитваме да се приложи тази квотна система. Се опитахме да разберем защо е толкова наложимо. Това, което ние представихме, беше разделението между Европа, което се сформира благодарение на тази бежанска криза. И най-вече е възможността тази квотна система да може да стабилизира положението и да представлява едно временно решение, което вследствие би могло да приеме, да прерасне в константно решение и най-вече да може да има някакъв контрол на цялата ситуация, която се случва специално с този прилив на бежанци, който идва на страните от първа линия, като Италия, Гърция, дори и България и разделението, което се получава вследствие от Европа, докато нашата опозиция ни представи всичко това през призмата на бежанците, защо те идват, какво търсят и как ние нямаме възможност просто да приложим този контрол толкова лесно. Общо сето ни представиха много ясна картина на самото статукво, в което се намира Европа и колко би било трудно да се приложи тази квотна система, нещо на което дори ние сме свидетели, имайки предвид колко трудно се прилага тази квотна система в България и всякакви единични случаи, които малко и много се повтарят из цяла Европа и са едно показно за какво реално се случва и колко трудно би било приложена тази квотна система. Макс, имаш ли нещо да кажеш като коментар в рамките на дебата? Като коментар в рамките на дебата, Лора предимно ви каза как
премина самото събитие. Освен това, преди и след дебата бяха проведени лекции по темата, като госпожа Черешева също беше един от лекторите. И те бяха относно това какво представлява бежанската криза и как по-точно медиите изкривяват истината около нея и как да решим този проблем с медиите, като един вид ни обясниха как да можем да се ориентираме за отношение на това, което четем в интернет пространството, за да не бъдем подведени по някакъв начин и да не останем с някакво грешно впечатление по какъвто и да е проблем, не само бежанската криза в България. И сега вие представите тезите, които излагате в рамките на този дебат, като интересното е, че на тях може да се падне да защитават теза, която те не подкрепят, което е много хубаво. Смятам, че се справиха чудесно, но все пак да ви попитам за вашето лично мнение, преди да преминем към експертна дискусия, която се надявам, че и вие ще можете да научите още нещо ново. Какво смятате за всичко, което се е случвало около нас в европейския контекст и в България? Ами, аз ще ви разгледам общо взето през моята призма, как седят нещата в Европа и защо моето мнение каквото е, което е, че ние трябва да дадем шанс на тази плодна система. И аз като дебатьор съм принудена дори за самото ми занимание да видя как се взят нещата от другата страна, да видя какви реално са минусите на това, което аз подкрепям. И се стара да бъда възможно най-много информирана специално с това, за да съм сигурна, че моето мнение ще остане такова, каквото е. Аз съм наясно с отношението, което има масово из Европа спрямо бежанците. Наясно съм за надигането на крайни десни партии и всякакви вълни от крайен национализъм, именно заради тези бежанци, наясно съм. Също така за единични примери, които стават все повече и повече, за проблеми с тази квотна система, дори примера, който ви представлява Белене в България и случката с семейството, което се опитаха да интегрират. Наясно съм колко трудно е самата интеграция с бежанците. Причината аз да подкрепям и да имам късмета дори на дебата да подкрепям тази страна е, най-вече защото все още смятам, че това би довело до някакъв вид стабилизация. Искрено се надявам това да се прерасне в едно решение. Абсолютно. Голям проблем би представлява факта, че страни като Франция и Германия, в които имат най-много проблеми, трябва да поемат най-голяма вълна от бежанци според тази квотна система. И това съответствие се отразява дори на техния политически живот, дори което се отразява и на нашия Европейски съюз, който ние членуваме, който засяга и нас като страна. Допълнително се опитвам да следя и положението в България, отношението, което има България спрямо тези бежанци. Причината да смятам толкова дори твърдо след всички тези минуси на тази квотна система, че ние трябва да й дадем шанс, е просто причина, че ние няма как просто да изгоним тези бежанци. И е изключително важно, дори като наш дълг, да се опитаме да ги интегрираме по някакъв начин, да се опитаме да видим какво реално е положението и най-вече да стигнем до едно общо решение на този проблем, който ни е въртял. И разглеждам това като едно изпитание за самия Европейски съюз, опитвайки се да бъде решено чрез тази квотна система, най-вече защото това е решение, което води до определена стабилизация и процесът наистина е бавен. Това е изключително трудно и стават много грешки, но въпреки това нещата, които тази квотна система може да ни представи като стабилизация или едно решение, за мен се струва. Макси? Аз лично също подкрепям квотната система, защото като цяло в Европа в момента е настанал хаос около бежанците. И този хаос не може да бъде оставен просто така, както е. А Лора ви спомена, че бежанците не могат просто да бъдат изгонени. И именно квотите са едно много добро решение, което да ни предостави възможността да установим някакъв контрол над цялата ситуация, да направим така, че бежанците да могат да бъдат разпределени по такъв начин, че да не са толкова тежко бреме за Европейския съюз и оттам да не е толкова негативно настроението към тях като цяло и евентуално да се реши самата бежанска криза в по-нататъчен етап. Само
един последен въпрос. Вие извън клуба за дебати, говорите ли си по тези теми с вашите приятели? И малцинство ли сте или мнозинство с вашите мнения? Аз бивам малцинство. Това е една тема, която обсъждам с много приятели. Просто защото това е нещо, което е изключително актуално, което всеки път се случва около нас. Винаги има някакво нещо ново свързано с беженците. И естествено имам приятели, които биват крайно десни в своите виждания или съвсем крайно радикални дори. Имам приятели, които са твърде либерални от друга страна. Имам приятели, които се опитват да видят и плюсовете и минусите като мен на самата на самия проблем. Искрено казвам, че е много трудно да се стигне до какъвто и да е консенсус в такива дискусии, но е нещо, което според мен е много хубаво, защото точно като на дебатите виждаш различната позиция, виждаш как реално се чувстват хората. Дори моите приятели, които не се занимават с дебатите, имат една твърда позиция, отказват да видят другата страна на позицията, аз все пак извличам нещо от тяхната позиция или най-малко се опитвам да им предоставя нещо от моята. Истината е, че аз съм малцинство, но пък държа на моето мнение. И както те държат на своето мнение, ще видим как ще се развият нещата. Може и да си променя мнението, в зависимост от плюсовете и минусите, следствие на развитието на самата ситуация с беженската криза. Аз също често съм обсъждал тази тема с приятели и с познати, като не мога да кажа дали съм мнозинство или малцинство, защото всъщност прекалено много са хората, които подкрепят беженците, но прекалено подкрепят квотите за беженците, прекалено много са хората, които не ги подкрепят, прекалено много са хората, които не подкрепят беженците да идват в Европа като цяло. И смятам, че въпреки това е наистина полезно, защото както тя спомена, ние виждаме различните гледни точки на самия проблем, както и виждаме, както и получаваме, извинете ме, шанс да повишим по някакъв начин познанието си относно този така нашумял напоследък проблем, беженската криза, и да мислим върху това как тя може да бъде евентуално разрешена, дори като обикновени граждани. Добре, благодаря ви много. Пожелавам ви да продължавате да мислите. Изключително надеждаващо е, че има хора като вас, защото не трябва да се отказваме да мислим и да видим какво ще стане. Сега бих искала да поканя тук участниците в дискусията. Поканя ви и вас да продължите да слушате. Надявам се вие да научите нещо ново, което използвате в вашите дискусии за бъдеще. Заповядайте на Юдико Отдуха. Участниците в дискусията, която предстои, искам да уточня, че това вече не е дебат, ами дискусия, така че няма да влизаме в... Надявам се да има, разбира се, конфликтни гледни точки, но не е това формата на нашия разговор. С нас е Дико Отдуха, изследовател в Центъра за миграционни изследвания към НБУ. Професор Ивайло Тичев, професор по културна антропология в Софийския университет, и Радослав Стаменков, или Стаменков, ръководител на мисията на Международната организация по миграция у нас, която има огромна роля в България в работата по водната система. За съжаление, Мария Габриел, евродепутат от ЕНП, не е с нас, поради ангажименти, които си възникнали. Много ми се искаше да чуем и гледната точка на човек от кухнята в Брюксел във връзка с изобщо процеса по изграждане на тази система и дискусиите в момента, но за съжаление ще трябва да минем и без него. Да преминем към нашия разговор. Аз на първо място един въпрос, който мене ме вълнуваше много, наблюдавайки процеса. Защо за тази политика като че ли много бавно изобщо се изгради? Имаше въпроси защо, примерно, европейските лидери успяват да се съберат за няколко дена и да решат какво ще правят с финансовата криза в Гърция, а пък
не може да се намери решение две години на темата за бежанската криза. Всъщност, в крайна сметка се стигна до тази политика, квотна система, която е крайъгълен камък на европейската бежанска политика, но на първо място да ви попитам защо изобщо е толкова трудно според вас да излезем с подобни решения в Европа като единен блок. Юдико. Защо е трудно? Защото нека всъщност се върнем към генезиса изобщо на европейската миграционна политика. Всъщност тя влиза много, много късно в дневния ред на Европейския съюз като тема. Всъщност в Европа почна да се говори за миграционна политика на общностно ниво 90-те години с договора от Маастрихт. И през следващите години този процес се развива. Европейската политика има опити да стане общностна, има някакъв процес на комунитаризация на тази политика. Но всъщност вътрешните работи, миграцията, убежището винаги остават по-скоро в рамките на този национален суверенитет, който държавите членки не държат да отдават на общността. И тук аз не съм съвсем съгласна, защото в крайна сметка квотната система е първият опит и първият успешен опит съюза и държавите членки да реагират заедно. Всъщност до тогава никога не е имало такова общо решение на тема миграция. И нека не забравяме, че през последните години Европа се сблъскваше по-скоро с икономическа миграция. Миграция, като идваше от юг, от Африка и беше икономическа по характер. Също последната голяма вълна, политическа миграция преди настоящата криза е около войните в бивша Югославия, Босния и Херцеговина и Косово. През следващите години не е имало толкова масови и големи като характер вълни. Това е една от причините. Другата, всъщност, квотната система се опита да заложи принципа на солидарността. Нека не забравяме, че всъщност по отношение на миграцията това никога не е имало в крайна сметка кой знаква солидарност. Тежестта винаги я отнасяха държавите в периферията и Южна Европа. И самият Дъблински регламент не предполага кой знае колко равномерно разпределение на бежанците в рамките на Съюза и не кой знае колко солидарен. Така че квотната система от моя гледна точка все пак е стъпка напред и е някакъв успех, въпреки бавното случване и бавния напредък. Само преди седмици излезе последния доклад. Реално само 4 са държавите, които са изпълнили квотите на над 50%, 4 държави изобщо не участват. България мисля, че е на около 2% към момента. Професор Дичев, според вас може ли да говорим за заедност в отговора на тази криза? Проблема е, че политическите общности се разпада днес. Политическата власт изобщо е в криза. Вижте, същото, което става в Европа, се случва в България. Приема българската държава, там съответната комисия, дава статут, бежански статут на някакво семейство сирийско, то отива в някакво място. Български кмет отказва да го приеме. Същото нещо в европейски план. Взимат се някакви решения, някакви квоти, хоп, обаче Орбан, тая Дуда в Полша, нали, отказва да го правят. Значи, има някаква липса на желание да се живее заедно. Подкопана е самата легитимност на властта като явление. Аз мисля, че това е големия проблем на съвременния свят. И сега какво прави политиката, политиците, какво правят, за да си спечелят обратно тази легитимност? Наместо да се занимават със сериозните неща, които тревожат хората, безработица, неравенство, най-различни климатични промени, каквото искате, нали? Те се връщат към най-старата хватка, която властта винаги е правила, от времето на бронзовата епоха, нали? Битка с някакъв враг, измислене на някакъв враг. Сега това са бежанците. У нас на последните избори основният враг бяха намесата на Турция. Турция щела се намеси нещо. Какво точно ще направи България, никой не разбра, но само за това говорихме за Турция. Преди това пък рушаха ромски постройки някъде, незаконни. Винаги някакъв враг трябва да има, който да се... И тук е огромното различие между... Аз би казал, отново се
прокара през Европа една нова желязна завеса между Източна Европа и Западна Европа. Значи Източна Европа, тази, която отказва, категорично, брутално отказва да участва в тази европейска солидарност, поради, може би, някакви историята на комунизма, поради това, че живели зад телени решетки, така, ужас от чужденците, така, може да е това. Може да е друго, може да е просто страни, които просто нямат никакво отношение към външната политика, международната политика, нямат желание да участват в по някакъв начин в решаването на някакви кризи. Да кажем, сирийската криза все пак е важно нещо, което страни като Германия, като други, нали, се опитват да решат по някакъв начин, да кажем, в случая приемайки бежанци. Други обаче, като България, казват, ние какво ни интересува, нас не е наша. Та, някакво разделение между едните и другите, които показват, че всъщност вътре в Европа има едно дълбоко деление, дълбоко различие, което поставя под съмнение изобщо съществуването на този съюз. Той се разпадна от едната страна, Англия отпадна, но не забравяме и нашата страна на континента, където не е много ясно до каква степен сме ние вътре. Нали, последното, което решиха в Полша, след Унгария, нали, да правят концлагери за бежанци. Концлагери, значи влиза някакъв човек, иска убежище, те го затварят в лагер от затворен тих. Това, което искат нашите национал-популисти също. Това е вече нещо, което дълбоко противоречи на нашите така нагласи тук в Европа. И последното само да кажа като проблемите около това, политическите проблеми около цялата тази работа, грешка все пак, колкото и да... Ужасно ми е симпатична Ангела Меркел, тя се оказа лидер на свободния свят, както се казва напоследък, нали? Зае мястото на Америка, която така друга посока отиде. Но част от вината за тази криза е нейна и не за друго, не защото реши, че не може да има граница на приема на бежанци, това е просто противоречие на немската конституция, но защото тя не се консултира с останалите европейски лидери преди да започне своята политика. Трябваше, преди когато започна тази работа, трябваше да се съберат да вземат някакво решение заедно. Сега има някакви институции, има някакви форми. Вероятно нямаше да бъде лесно, вероятно ще се блокира, ще най-различни неща, но така не, че Германия тръгна сама първа, нали, последваха и някои, други няма последваха и това създаде от самото начало една динамика малко на разцепление. Сега, много се надяваме, че с тия квоти ще се по някакъв начин ще се нормализира положението, но все пак моето усещане е, че нещата не вървят много добре, няма голямо желание за солидарност. Гръцката криза беше спомената. Гръцката криза имаше ли някакъв подем на солидарност в Европа? Ами нямаше. Не искаше да плаща. По-бързо се реши, разбира се, работа, защото просто се реши да не се помага. Да, така, много лесно може. Ако се реши да се стреля по граници, нали, много лесно се реши проблема с бежанците. Трудният въпрос е, когато, нали, решиме да следваме нашите ценности, нашите нагласи, да бъдем верни на себе си като европейци. Не става по гледна точка на практик, вашата организация натоварена с неговата задача да прилага една политика, в която няма съгласие, която е инструмент за различни политически борби. Как оценявате вие това, на кое, това, с което всички се сблъскваме? Ами, благодаря ви за тази покана. Много е хубаво да се говори на семейни за миграция. Представляваме една организация, създадена веднага след края на Втората световна война, с много над 65 годишни истории в сферата на миграцията и подпомагането на хората, за които говорим, на мигрантите. Действително, в Европа ще започне много по-далеч и моето усещане е така, че Европа не знаеше как да подходи, как да се държи и какво да направи по отношение на тази ситуация. Ние избягваме да говорим за криза. Да, действително имаше момент през 2015, когато така един значителен брой хора търсещи убежище, мигранти, независимо от те бягат от война или са икономически бежанци, дойде на територията на Европа. Но на фон на това, което Европа е преживяла, особено след Втората световна война, особено, както се казва, след кризата и войната в бившата Югославия, тази бройка беше незначителна. Каква е разликата? Действително, изведнъж 1 милион чужденци, които преминаха за няколко месеца през територията на много държави, в
внесоха така една огромна разделителна линия между различните държави и отне страшно много дълго време на Съюза да измисли какво да правят. Квотният принцип, за който ние говорим така и е тема на тази дискусия, беше някакво такова спешно решение, механизъм, с който да бъдат обучени Италия и Гърция. Дали това им помогна, моето лично мнение не. Тоест, дали сме за квотите или сме против квотите, абсолютно не съм искал да се говори. Квотният принцип трябваше да бъде да разпределя около 160 000 мигранти. Към днешна дата те са под 12 000 са релокирани. Което какво говори? Това е ефективно или не е ефективно? Този механизъм не работи. Много страни, когато видяха своите квоти, си замълчаха, защото като България казаха, окей, малко хора, 1000 човека, ще ги направим. Другите, които са по-големи, просто цифрите не представляваха така проблем за техните икономики, социални системи и така. Но се вижда, че ние не говорим тук за стоки и услуги, говорим за живи хора с някакви трагедии и собствени виждания, които не желаят просто да бъдат прехвърлени в която е да държава, не имат идея какво се прави, какво искат да правят за живота си от тук нататък. Така че моето мнение е цяло, че този принцип, този механизъм на Съюза не сработи. Само за ваша информация, България трябва да приеме около 1273 точната цифра, а към момента ние сме приели 29 човека, като един от тях се отказа и се завърна доброволно в собствената си държава Ирак. Така че, за какво говорим? Какви квоти какъв инструмент за миграция, за подпомагане на миграция? Основната грешка беше, че според мен никой не успя да измести негативния така фокус върху миграцията. И говорихме за бежанците, терористи, национална сигурност, зарази, промяна на религиозния така фон на Европа, но никой не може да извлече ползите, които обществата могат да имат. Когато за първи път през началото на 2005-2006 година посещавах такива центрове в Западна Европа, първото нещо, което виждат хората, които търсят убежище, например в една Белгия, е, че те, когато получат статут на бежанец, първото и основно задължение, което идват, е да платят своите данъци към държавата. Това е плаката, който може да бъде видян навсякъде. Нямаше информационни материали за техните права, кога могат да се оплачат, на кого да позвънат, какво може да им се случи. Тогава държавата в този период им казваше, вие имате статут, ние ще се погрижим, социалната система ще ви помогне, но вашето основно задължение към нея е да работите легално и да плащате своите данъци. Няколко години по-късно ние като страни, като правителство, като общества не можахме да извършим този сигнал. България в момента няма никакъв миграционен натиск, няма никаква миграционна криза. Нивата са, мога да кажа, на нищо на 2002-2003 година. И въпреки това темата за миграцията, ако следиме медиите, имаме чувство, че живеем в някакъв ад, в който всеки момент ще ни се случи нещо много лошо, жените ще ни бъдат изнасилени, всички ще си наложим да си сменим религията и накрая ще умрем от някаква ужасяваща болест. Бунтът в Кармани беше предизвикан от това, че от 3000-4000 човека, 5 или 6 имат краст. Това е една сравнително безобидна болест. Масово из България, трябва да ви кажа, има. И интересното е, че, например, жителите на самият град Кармани, като абсолютна бройка, с краста са много повече от тези лагери. Но това предизвика един сериозен конфликт, навреди така на имиджа, така ще, на страната, навреди на местната власт с Кармани, предизвикана на напрежение, беше използвано политически, много хора бяха насилствено преместени, бяха свидетели на тези репортажи, едните мятат Кармани, другите ги бият с палките и в крайна сметка не се постигна нищо. Малко се погледах, може би, но това е моето. Аз защитавам тезата, че трябва да се приемат ефективни работещи мерки, тези, които не работят, да се изоставят, да има единна система в Европейския съюз, която
по убежище, да се опитаме да изградим единна социална система и да се опитваме да извличаме позитивите от този човешки капитал, който идва. И не на последно място не забравяйте, че пътя не е само вътре, навътре в Европа. Много хора си заминават. Много хора разбират, че Европа не е това, тази така земя, която ще влагата ще потекат и решават или да се върнат в собствените си страни, или да останат на територията на Турция, където така, последната година те са много добре приети и добре се вписват в живота и имат възможност да работят. Така че нещата са действително много пластови и много агри трябва да се погледне. Може би да изчакаме за мерките, но всъщност така естествено преминахме към тази тема. Някакси имам чувство, че говори в последното изказване, някакси за квотната система се говори в минало число, в минало време, въпреки че реално тя трябва да действа до края на тази година, да се изпълнят тези цели. Все пак да ви попитам, напоследък се чуват различни тези, че няколко анализ, в които сте, примерно, вишеградските страни говорят за гъвкава солидарност. Може ли да кажете малко повече какво значи това? Може ли солидарността да бъде гъвкава и избирателна? И да поговорим малко повече за това понятие, което мисля, че ще чуваме все повече и повече в бъдеще. Със сигурност солидарността трябва да е гъвкава, най-малко, защото видяхме, че ако не е гъвкава, не работи. И няма как да убедим страните от Вишеградската четворка, че трябва да работи. За мен това е подхода, да, солидарност, но съобразена с реалностите в Европа, съобразена с реалностите във всяка държава членка. Не може да си затваряме очите, тези центробежни сили са както на европейско ниво, т.е. имаме Вишеградската четворка, имаме доста силни настроения в самите държави членки. Всъщност това, което трябва да кажем е, че ситуацията 2015 беше коренно различна от предишните ситуации, в които имаше бежански вълни към Европа. Първо, защото вече клубът е по-голям, т.е. има и страните от Централна и Източна Европа са вътре. Т.е. защото в повечето държави членки политическото напрежение е доста високо. И второ, защото самите общества в европейските държави се намират в една такава пост-финансова икономическа криза и реално живеят с последиците от тази криза. Всъщност тази политика трябваше да бъде дизайнирана в момента, в който едно поколение европейци ясно осъзна, че няма да живее живота на родителите си в стабилна, социална, мирна и подредена Европа. И всъщност точно на тези европейци ние трябва да обясним по правилния начин, че имаме някакви задължения да приемем и едни хора, които бягат от конфликт. И тук искам да кажа, че затова огромна отговорност носят и медиите, защото ние за първ път гледахме на живо как хората мигрират, минават от Сърбия, Македония, Унгария, всъщност всичко това се случваше на живо. Също така на живо се случваше, нали, почти на живо преживявахме и атентатите в Париж и Брюксел и това даде основание на много хора да поставят знак на равенство между двата процеса. И тук е много важно да обърна внимание на говоренето, на правилната употреба на думите и на това да наричаме нещата с истинските имена. Да, има бежанци. Аз не бих използвала в никакъв случай термина икономически бежанци. Нали, нека правим ясна разлика между бежанци и икономически мигранти. Това е особено видимо в български контекст, където покрай свободното постановление 208, което засяга хората, получили статут, т.е. хората с хуманитарна закрила в България, реално пребиваващи на територията на България. Ние в продължение на няколко месеца случихме говорители от целия политически спектър с много малко изключения,
как видите ли, ние ще интегрираме нелегални мигранти. Ами аз честно да ви кажа, не е въпрос на знание и на експертиза, на елементарна здравна логика. Няма държава, която да прави политика за интеграция на нелегална пребиваващи на нейна територия. Това е нонсенс. Така че нека когато правим политики, да ползваме и правим език в политологията. Много често казваме, че колкото по-малко политики има, толкова повече политика и политическа говорене има. И ние сме точно в тази ситуация. Аз ако ще продължа това, което Йозик започна да каза. Цари едно смесване на всички възможни неща, може би заради реалното време, може би заради социалните мрежи, заради срива на авторитетите, не знам, това е всичките тия неща едновременно. Значи четири елемента има цялата тази работа. Първо, терористи, бежанци, мигранти и да кажем фрустрирани групи от населението. Терористите, виждате, тече война в Близкия изток. Нашите хора, нашите смисъл европейците пускат бомби там, ние нещо се опитват да правят. Между време някои хора се побъркват, излизат с някакъв нож, ръгват някого и така нататък. Днешният човек във Франция няма нищо общо с бежанците, вчерашният всъщност, но само си представете тази хипотеза. Един човек излиза с един калашник малко преди изборите, съвсем идеален тайминг, нали, стреля там, застрелва един полицай. На Шанза Елизе, което е най-туристическото място в света, което може да си представите, нали, всички камери са там и така. След два дни има избори. Това наклане везните към Марин Ле Пен, която обявила предварително, че ще излиза Франция от Еврото първо, пък може би от Европейския съюз, от НАТО, със сигурност и така. Ще веднага възстановява границите. Тоест стъпка към разпад на Европейския съюз. Разпада се Европейския съюз, еврото най-вече, глобална финансова криза, дестабилизация, страхотна катастрофа. Не, само си представете какво следва от един единствен човек с една пушка на един площад излез. Луд, може би, кой знае. Значи, този елемент тероризма трябва да го мислим в посока на машината на медиите. Медиите са такива, че могат да произведат от много малко нещо огромни слонове, да ликвидират света. Един друг човек в Германия преди това, в Дортмунд, той, който сложи бомбата пред Борусия Дортмунд, той пък искал да спечели на борсата. Купил си някакви акции, очаквал да ги продаде по някакъв начин. Значи, едно нещо, една малка дребен детайл, някой излиза с нож, някой слага бомба, нали? Огромни ефекти заради, защо? Заради неовладяемите вече съвремени медии. Този един проблем. Втори проблем, проблема с бежанците. Бежанците, това са вълни, това са конкретни ситуации. Тук не се споменаха бунтовете, революцията 56-та година в Унгария, когато 200 000 души унгарци отиват в Виена, в Австрия, нали? Посрещат ги с отворени обяти. Същата тази Унгария днес, нали, отказва по най-брутален начин, иска да не участва в европейската солидарност по отношение на бежанците. Да припомни така наречените bold people, когато пада Южен Виетнам, нали? Когато никой не иска да си купува риба от този ареал там, защото в рибите се намират прачета човешко тяло. Нали? Може си купиш риба и вътре намериш пръст човешко. Нали? Искам да кажа колко много хора се давят в този момент виетнамци, много от тях са приети в Америка. Втори проблем. Третия проблем, проблемът с миграцията. Европа, Америка, развития свят, от времето, от войната и преди това още, разчита на непрекъснатия приток на някаква работна ръка. С нашата раждаемост, с нашето възпроизводство на населението. Германия тя е 1,3, България е 1,5, нещо такова на жена, нали, което е под минимум. Няма друг начин да се възпроизвеждат и общества, освен чрез непрекъснато селектирана, подбирана трудова миграция. Нашите тук умници непрекъснато ни говорят, че щели сме да вземем от Македония и от как се казаха тия нашите? Молдова, нали? Ще вземем някакви. Те са същи, защо ще идват тук? Те са на същото ниво като нас. Те ще отидат в някакви по-развити страни. Това е абсурдна работа. Да не говорим, че самото им възпроизводство, нали, демографско е същото като нашето. Те искам да кажа, този проблем, нали, трудовата миграция, той се среща обаче в развития свят днеска с друг проблем.
че като че ли обществото на пълната заетост вече го няма, че роботите ще заместят хората, че няма да има работа, Франция 10% безработица, не знам какво. И започва да има едно двусмислено отношение към това. До сега някакси се... В Германия все още търсят мигранти, имат нужда от работници, но някои страни вече почват да бъдат, да се колебаят. Имаме ли нужда, нямаме нужда. И последния момент, това го наричах фрустрираните малцинства. Това са групи население, които имат исторически някакви проблеми с мястото, където живеят. Сега, Франция, защо Франция е обект на толкова терористични атаки? Защото там живеят хора от бивши нейни колонии. Защо няма такива проблеми с турците в Германия? Защото Турция никой не е била колония на Германия. Те нямат тази историческа драма. Освен това, френското общество е малко по-расистско, малко по-поради разни причини да навлизам това. Четири различни, съвсем различни неща, които се смесват по някаква причина. И се получава някаква амалгама в живоопасно. Чуждия, черния, мисиоманина, мигранта, човека, който идва от някъде, неопасен и така нататък. Значи, можем ли ние, това е наша, може би, задача, да разплетеме тази работа, да ги поставим нещата в различните категории, това, което Илдико започна. Кои са тези, които правят терористични актове? Много често това са хора, които са примерно отказани им статут. Това са огорчени хора, просто на отчаяние правят това, което правят. То е ужасно, осъзително и така, няма никакво съмнение. Но така не, че това е нещо, начин, по който да ги разберем. В България 2013 година имаше 30 души, които се самозапалиха. Не знам дали си го спомняте. 20 души умряха. Друг акт на отчаяние също ужасен, може би по-приемлив, да кажем, ако може общо да се говори за това. Но, нали, една динамика. Има други хора, свързани с ДАЕШ и така нататък. Да разплетем тези проблеми, да ги мислим всеки по-отделно и да се опитаме да търсим решението, за да можем да се спасим от тази стена на расизъм и на пропаганда, която споменава господин. Да, разбира се. Аз съм искала да кажа това, което Ивайло каза, не случайно преди малко споменах за този поколенчески въпрос, защото много често всъщност младежите, които избират пътя на тези атаки, те имат от своя огледален образ и вече в този огледален образ го избираме в младежите, които избират екстремистските движения и ксенофобските движения. Ако поне съм правил интервюта с изключително много с младежи от екстремистските движения, те имат сходния социален и психологически профил. И това са младежи, които в общи линии нямат среда да си търсят някакъв начин за социализация, някъде където да намерят се подобни, някакъв процес на себеизразяване, който едните намират в това да в ислямска държава да еш, нали, след това да отидат да се взривят някъде от никой, да станат някой, нали, по някакъв странен начин да ги дават по телевизията и да осмислят съществуването си. И младежите, които в екстремистските движения откриват сходните, тези с които могат да създадат някаква общност. Всъщност, по някакъв начин трябва да мислим, че това е също и поколенчески проблем. Тоест, едни младежи, които израстват в такива дезинтегрирани общества, които нямат много социални, стабилни социални връзки, нали? Социални връзки извън виртуалното, извън тези привидни общности. Мисля, че дефинираме много добре проблемите, с които се сблъскваме. Няма как да стоим в рамките на квотите, защото те са само една малка политика в рамките на едно огромно блато, в което се намираме в момента от проблеми. Все пак да ви попитам от представлявайки организация, която се опитва да предлага решения, доколко, например, квотите са успешни и така. Според вас, вие казвате, че трябва да се търсят работещи решения. Как мислите, че може да се, на база на вашите впечатления и опит, може да се отрегулира този процес, така че да не се случва толкова хаотично и неефективно, както е в момента?
Голяма. Ако знаех отговор на този въпрос, най-вероятно нямаше да си говоря тук с вас, ще да бъде някъде друг ден. Но има някакво така, може би, идеи и теми. Това, което казах по-рано, че трябва да има единна система за убежище в Европейския съюз, единни правила и това общо взето ще вкара всички хора в някаква, да кажем, законодателна рамка, т.е. кандидатствайки за убежище в България, тъй ако получиш отказ или статут, ти получаваш вече всички права във всяка една държава член. Това е много естествено, трябва да има ефективни канали за легална миграция, т.е. хората да имат възможност да пристигнат в Европа по легален начин. За съжаление, легалните канали, които съществуват към момента, са само на хартия, т.е. легална миграция от страни като Афганистан към Европа или към България са абсолютно невъзможни. Трябва да се работи много с тези страни, това е един огромен въпрос и това напрежение, тези войни, които се случват там, да бъдат уширани и хората до някаква степен да започнат да водят, доколкото това е възможно, някакъв нормален живот. Естествено, трябва да се помогне на страните, в които наистина има миграционна криза. Това са съседите, примерно на Сирия, които поеха огромния миграционен натиск и на своя територия имат милиони хора, които търсят убежище. Представете си едно такова семейство или един млад човек, който 3-4 години живее на палатка в нищото и няма никаква идея какво се случва с него. Нали, всеки ден е едно и също, минават и живота, минават ни готини млади хора, си ни жилетки с логата на всички хуманитарни организации, които може да си представите. Те им помагат, консултират ги, дават им ни готини брошури и казват, нали, пазете се от трафиканти, внимавайте, мийте си ръцете редовно, къпете се, вакцинирайте се. Това какво решение? Никакво. И естествено е нормално този човек да потърси изход, като поеме някакъв път. Трябва да се ударят всички тези много големи, организирани престъпни групи, които трафикират, експлоатират и се възползват от нещастието на тези хора. Те трябва да бъдат ударени, те генерират един огромен финансов ресурс, който трябва да бъде проследен, изпирането на тези пари, влагането им в различни икономически начинания трябва да бъде преследвано. Въобще стъпките са много. Само да се върна на един въпрос. Ние не отговаряме за релокацията и за квотните. Ние сме ангажирани с подпомагането на предвиждането на тези хора от Италия и Гърция, другите държави членки. Ние се занимаваме с обслужването на тези хора в момента, преди да те да заминат за дадена държава, провеждаме културна ориентация, какво те ще очакват страната, която трябва да заминат. Много често се провеждат курсове по съответния език и така и огромен пакет от мерки, който се съсредоточен до тяхното здравословно състояние и достъпа до здраве. Много често нашите колеги в различните страни на крайна дестинация се включват и в програмите за интеграцията на тези хора. Ако мога да обобща това, което казаха колегите преди малко, ние засегнахме няколко теми. Вечната тема, това е интеграцията, нещо възможно ли е, то може ли да се случи, случва ли се, или е просто една добра идея, която никога няма да се реализира. Другото е достъпа до информация, и колко лесно е да манипулираш хората, да се заиграеш с техните страхове и как един така добре планиран акт на насилие може да промени така хода на историята и да предизвика по-тежък конфликт. Само ако се върнем няколко десетки години назад, всички знаем как започна Първата световна война, нали, ясно е какво може да се случи. Да преминем към България, преди да отворим панела за дискусии, защото има и така. Със сигурност ще се чуят много интересни мнения от хората в публиката. Аз имам един въпрос, защото не мога да разбера. Какво се случва с релокираните мигранти в България, при положение, че в страната, задавала съм го на различни институции, страната няма
програма за интеграция, въпросното постановление, което стана повод за цяла една успешна предизборна кампания на две всъщност. Върши добра работа за някои, със сигурност. Първо, че беше отменено, второ, че то никога не е функционирало. Какво се случва с тези хора, 29, дори да са 29, при положение, че по принцип водната система изисква, доколкото знам, Европейския съюз дава по 6000 евро на човек, които да бъдат използвани за неговата първоначална настаняване и интеграция, да може да се стъпи на краката. При положение, че ние нямаме интеграционна програма и тези хора в беженските центрове ли се оказват? Какво точно се случва с тях? Някой от вас може ли да ми каже, защото ми се струва, че ние твърдим, че участваме в една програма, в която всъщност не участваме или просто се преструваме. Дали някой има отговор? Общо взето нищо не се случва с тези хора. Те са настанени в центровете на Държавната агенция по бежанци и много от тях очакват, не много от тях, една част от тях очакват своите финални така, решения. Естествено, логично е и естествено на всички те ще получат международна закрила и бежански статут в България. От тук нататък, какво ще се случи след това е въпрос номер едно. Те трябва да напуснат центровете на ДАП и да започнат да живеят своя нормален живот в България, не говорейки езика, нямайки средства да отидат на свободен наем. Ще се сблъскат с нежеланието на хората да им отдадат, ако имат пари да наемат от тях каквото и да било. Ще имат проблем с включването в образователната система на страната за техните деца. Ще се разпокъсат и в крайна сметка една голяма част от тях ще заминат за някъде друго. Когато ви говоря за тази така наречена наредба за интеграцията, тя е фокусирана върху тези хора, за които има пари за интеграция. Това са хората от квотите. Там Европейския съюз дава една обща сума, 6-7 хиляди евро на човек, която е предвидена да, така, да подпомогне усилията на всяка една страна в сферата на интеграцията на тези хора. Но тук говорим само за хората по релокация. Какво става с другите бежанци? Тях кой ще ни помогне? Откъде ще дойдат тези пари? Много е наивно да се мисли, че общините, стоейки си така един кмет и ще си каже, бе, колко е готино, дай да викнем тук 20 сирийски семейства и да вземе някой лев от Европа. Няма как да се случи. Ние работим в сферата на интеграцията от 2009 година и трябва да ви кажа, имаме много добри примери, много вдъхновяващи истории, но също толкова много отрицателни примери. Много често не се случва. Има нулев интерес както от нашето общество, така и от хората, които са тук. Те по някакъв начин се капсуловат, намират своите ниши, започват да водят един така щогоден нормален живот и до толкова. Интеграцията като цяло е нещо много хубаво, ако то се случваше, но то не се случва. В България, примерно колко години интегрирахме ромите, се опитвахме да направим нещо за тях, изхарчихме толкова много милиони. В крайна сметка, дали това се получи, не е ясно. Да не говорим и за другите общности. Така че сферата на интеграцията е една тема, която много се радвам да чуя вашето мнение и ако имате някакви примери, можем да коментираме. Понеже се пак обичам да казвам положителните неща, трябва да кажем, че в крайна сметка първата наредба и тази, която прие служебното правителство и тази, която най-вероятно ще приема следващото правителство, за което съвсем не сме оптимисти, все пак залагат един подход, който на мен ми се струва в някаква степен правилен и това е идеята за децентрализация. В крайна сметка трябва да признаем, че ако някъде трябва да се случва интеграцията, трябва да се случва наистина на местно ниво. Защото там е училище, там е детската градина, там са здравните услуги и жилищното настаняване. От тук нататък наистина остават въпросите за финансирането, откъде идват тия пари. И за мен още по-важният въпрос е кой ще управлява тези пари. Защото, пак казвам, много е хубава интеграцията да се случва на местно ниво, тя трябва да се случва точно там. Но аз дълбоко се съмнявам, че в българските общини има така наречения административен капацитет,
да поеме да, тази отговорност да бъде поета от хората, работещи там. Така че много искам в някои следващите постановления, ако има такива, т.е. наредби, да бъдат заложени мерки и за изграждане на такъв, такъв капацитет в самите общини, хора, които да знаят как да стигнат до тези пари, хора, които да знаят как да работят с получилите закрила. И също така, още нещо, което много искам да видя, и това е работата с местните общности. Защото един от основните проблеми беше лошата комуникация. Всъщност никой не отиде да каже на хората в Белене, взимам пример на Белене, кой точно ще дойде, как ще дойде, защо ще дойде, какви са тези хора. Ние малко разчитаме на някаква такава спонтанна, може би, солидарност, която очевидно не се случва по ред причини, но работата с местните общности също е изключително важна. Дори в стандартните документи се пише, че интеграцията е двустранен процес. Още повече в общини като Белене. И тук искам да кажа нещо, което на мен ми е голяма болка, защото да, хората там се държаха, може би не по най-добрия начин, но аз лично приемам и като своя отговорност, че ние да се държим с тези хора по най-добрия начин. И тук визирам цялата помия, която се изля върху тях след това. Просто искам да си представите ни хора, които живеят в най-бедния регион на Европейския съюз, на ръба на оцеляването, на които се им се обяснява, ако обещава някакво светло бъдеще, но това светло бъдеще след наидване и там дали е комунизма, от който те си носят някакви травми, дали ще е някакъв проект, който ще се строи централа, Алабала, нещо такова. И които хора в крайна сметка се отлагат бъдещето и добруването си някъде, в настоящето всичко, което могат да правят, е да гледат телевизия, когато им представя един страшен свят, в който не спасения, заплахи ден от всякъде. Така че наистина ми се струва, че и наша отговорност да се опитаме да разберем техния живот и да преведем това, което искам да им кажем на правилния език. Аз ще изкажа несъгласие с последното казаното за Белене. Нямам особено желание да ходя да ги разбирам тия хора. Там имаше един пастор при тях католически, който с тях живееше, много от тях са католици. Те не само изгониха бежанците, изгониха самия него. Така че тук е малко съмнителна тази история. Но по-общия проблем е, съмнението ми за това, че местните общности могат да играят тая решителна роля за интегрирането. Традицията в България е такава, че малките места са така от османско време, нали, живеят с идеята, че там трябва да имат някаква привилегия. Ние знаем тия моделни така образцови за България, селца, нали, Копривщица, Котел и нанси коси, които всичките те са на база на това, че привилегия, нали, че турци няма да идват, нали, пък заптията няма да минават, пък ще си слагат, ще си увиват подковите на конете, като минават, нали, такива неща. Тази история, тя продължава да действа, малките общности, и навсякъде по света малките общности не са много отворени. Обратно, аз разчитам на големите градове и най-вече разчитам на бизнеса, не толкова на общинската власт, на бизнеса, който вече отдавна говори и вече започна да дига малко тона на това говорене, че има нужда от трудова миграция. Трябва да го разберем, трябва да го повтаряме, да го казваме. Имаме нужда от хора, да идват хора. Хората от Сирия са много подходящи. Те са на нашето ниво културно, социално. Те са били част от Османската империя. Те са били в една полукомунистическа страна, диктатура, нали, като нашата. Много, много лесно могат да влезат в нашата. Сега, бизнеса какво може да направи? Бизнеса извоюва един закон да ги назначава с при два пъти по-голяма от средната заплата ли беше, да не ви излъжа, но доста висок прак има на заплатата, която те трябва да осигурят, за да може да дойде, да назначат на работа човек и чуженец. Това не знам дали не трябва да се преосмисли. Но надеждата ми е в това, нали, някак си да тръгне работата от материалната необходимост. Не да ги храним, да им помагаме, да им даваме милостина на тези хора, а да им намериме работа, да им намериме. Имаме нужда от тях. Аз съм в Софийския университет. Имаме нужда от студенти. Ние умираме като университет, нямаме студенти. Сега, как може да се запише при нас?
хипотетично един такъв беженец, би трябва да има някакви курсове на английски. Нямаме курсове на английски. Какво да направим? Сега нещо не сме готови, мързим и така нататък. Значи цялата държава трябва да се обърне към това. Трябва да се обърне към отваряне. Китайци, турци, сирийци, каквито дойдат. Трябва да хора подбрани, разбира се, тези качествени, които ще ни помагат да се излезем от това блато, в което сме застанали. И второто нещо, което също не съгласи малко за общата европейска политика, казахте вие. Мисля, че не може да има европейска политика по миграцията. Европа върви в друга посока в момента, върви в разпад на няколко кръга, скорости ги наричат, нали? Ще има една политика на страните от ядрото, вероятно. Дай Боже, Макрон да спечели, Шулц или Меркел в Германия, нещо да стегна там някакво такова ядро. В нашия кръг не знам какви ще бъдат политиките, но със сигурност има различни типове, различен регламент. Не вярвам на общата европейска политика, просто така е тръгнала работата, че едва ли ще се случи. Макар че, разбира се, би било добре. Не? Аз предвярвам и много се радвам, че достигнахме до темата за бизнеса и интереса. И само това, което професор Личев каза, ще минава един конкретен пример от Харвард. А там с всеки, който срещате по улиците, искате да говорите, и като го питате, да кажи сега за бежанците, за мигрантите, хората трябва да видите как хората говорят за сирийците. На тях им е мъчно, че те си тръгнали, че няма сега сирийци при тях. В Хармони, който е сравнително така доста скромен град, много беден, с лоша инфраструктура, никакви възможности за работа. Там могат да бъдат, са открити абсолютно всички вериги. Има Lidl, Била, всички магазини работят. Има денонощни така, аптеки, достъп до здравни услуги. И всичко това се е случило благодарение на центъра в Хармони, защото има хора, тези хора генерират някакви нужди, имат разполагат очевидно с някакъв финансов ресурс, който харчат там на място. И хората, това е ми кефи, ако мога да си позволя да използвам тази дума, тази академична среда, но хората са щастливи. Пазара на движими имоти се е променил. Отдават се къщи, апартаменти, те биват наети от хора, търсещи убежище или хора, които вече са получили статут. Естествено, и смесените прахове са се увеличили. Това е действителността в Хармони. И икономическите изгоди могат да бъдат видяни там. Естествено, има работа за таксиметровите шофьори, които са като линейки. Те въртат от лагера, в други центрове, до София. Т.е. транспортните услуги също се съживяват. Има работа за адвокатите. Непрекъсто има хубави, добре изглеждащи автомобили пред лагера, които така юристи предоставят някакъв вид платени суди на тези хора. Тоест има икономическа така, пробуждане и събуждане. Освен болести има и така и ползи. Последно държавна, европейска или каквато да е политика или пазара да се оправят сам, защото че стигнахме до този изначален въпрос. Не съм голям фен на идеята пазара да се оправя сам, дори по принцип, не само в това отношение, а и не виждам как пазара ще се оправи сам. Точно по отношение на миграцията и на бежанците. Само да кажа, имаше европейска политика за привличане точно на високо квалифицирани мигранти, те наречената синя карта, която се работи точно толкова колко се работиха и квотите. Така че имаме и този пример. Само мога да ви кажа един друг пример в сферата на интеграцията. В районите при Черноморието, в Бургас и Варна, знаете, има много представители от Русия и Украина, които постоянно живеят на територията на страната. Те са, естествено, нямат бежански или хуманитарен статут, те имат продължително пребиваване. Много от тях са изключително високо квалифицирани хора. Можете ли да си представите каква е професията, която най-масово те упражняват по морето? Тя е за да не се чудите. Те са или
някакви охранители или камилерки в хотелите. Защо? Защото няма право да работят легално в страната. Ето виждате какъв законодател на така недомислица лишава, иначе главния трудов пазар за квалифицирана работна ръка от готови хора, обучени, млади, така в активна възраст, вместо да ги приобщим, ние ги караме да работят нелегално, да дават имоти под найем в Русия и да живеят, просто да съществуват така в тези райони. Само да не прозвуча като пазарчик тук. Това, което казах е, че надеждата ми е бизнеса да натежи в този дебат публичен. Не, че трябва държавата да не прави нищо. За съжаление, политическата ситуация в момента е такава, и то от няколко години е такава, че е много податлива на цялото популистски такива страсти. Ще стане някъде, ще наемат някакви на работа някакви хора, ВМРО ще изсипе три автобуса с штурмоваци, нали? И тук такси кмета ще каже как така, дай да ги гоним. Нали? Много е специална политическата ситуация в България, затова ми се струва, че надеждата ми е поне, че някакъв натиск ще има от, не само от нас като говорители, но и от бизнеса, който все пак е сериозна сила. Това ми беше мисълта, не че разчитам само на пазар. Че постоянно получавам обаждания от представители на бизнеса, които значи се занимавам с тази тема, като казвам, искам да наема хора в склада или на различни места. До един момент имаше проблем с разрешителните за работа. В момента такъв няма. Идеята е, че наистина има воля от страна на бизнеса, има воля от страна на частни хора, които искат да помагат с каквото могат. Въпросът е как в тази среда в момента, с предстоящото ни правителство и с настроението, в които наистина не знаеш кога ще изсипят на случите, как те, добрите намерения на тези хора да бъдат пренасочени така, че да бъдат полезни за всички. И аз бих искала да задам този въпрос към вас и после да отворим и за дискусия с хората в залата. Това пак беше въпрос за милион долара. С правилните мерки аз се връщам на това, че трябва да има адекватни политики, защото колкото по-малко политики, толкова повече политика и говорене. И единственият начин да отговорим на това говорене е да се надяваме някой да прави адекватни политики. Да има адекватен план за интеграция, така щото хората да научават български, защото за да стигнат до бизнеса е необходимо те да говорят езика, най-малкото. И другото нещо, което изключително много се надяваме, е да доминиращата тази хегемонна роля на антимигрантския дискурс да бъде иззета от адекватни говорители. Наистина да почнем да наричаме имената, нещата с истинските им имена и да говорим това, което е да интегрираме нелегални имигранти, интегрираме хора с статут, т.е. легално пребиваващи, хора, които са минали процедура в българските институции. И тук съзнавам, че влизаме в другия голям проблем, че в България по принцип никой не вярва в институциите. Но ако не вярва в институциите, нали там си има някакви граждански активности, които може да проведе. Така че първото е да почнем да наричаме нещата с истинските имена. Второто е наистина да стигнем до някакви адекватни политики. Само една такава сметка ще ми направя, защото се говори, например, се говори за демографията, как трябва да станем. Една политичка каза, че 8 милиона ли беше, колко милиона, 10 или. Само една сметка си направите. Ако отутре нашите жени почнат да раждат, колко са раждали, когато аз съм се раждал, т.е. 200 хиляди деца годишно, три пъти повече от сега. Нали, си представете, 200 хиляди всяка година, нали, за 10 години това са 2 милиона души. Докато влезат на пазара на труда тези хора, 20 на години, значи 4 милиона човека, ние ще трябва да отглеждаме допълнително. Представете си каква ще е тази икономика, която ще издържи. Тя ще рухне тук си. Единственото спасение демографско на тази държава е да влизат отвън някакви хора на пазара на труда. Няма друг начин. Това трябва да е ясно. Някои хора не им звучи приятно това нещо, някои расисти има, всякакви хора. Но трябва да си го представим. Ако искаме да оцелее тая държава изобщо, някой трябва да идва тук. Как да идва тук? Нещо трябва да правим, да,
да променим менталитета, да престанем да бъдем расисти, да разни мерки, политически мерки, да ги интегрираме, да, ги, да им даваме работа. Но, но първо трябва да тази представа в главите трябва да се промени. Че ние сме си самодостатъчни, че може да се обгръжиме с терени огради, да си седим тук и да си пред телевизора и да си треперим. Въпрос, който може и вие да, да отговорите на него. Можем ли да мислим, че тези хора, които сега влязаха в управлението със своята откровено антиимигрантска расистка риторика, сега като трябва да работят наистина, всъщност ще започнат да работят, сблъсквайки се с реалността, че тук има едни хора, ние имаме едни такива ангажименти. Дали има такава потенциал това нещо да се случи? В смисъл да спрем формата и да почнем да работим вече, като сме седли на министерските кресла. Не знам труден въпрос, нали? Ще говоря по най-абстрактния начин. По принцип факта е, че популистските партии, влизайки във властта, смекчават и тона, за което после си плащат прескъпо. Тоест, личната ми надежда е, че минавайки през властта, националистите ще загубят подкрепата, която спечелиха последните години това в кръга на шегата. Смятам, че в крайна сметка тук има и тази дисциплинираща роля отвън и че в крайна сметка ще ни се наложи да спазим ангажиментите, които имаме и да правим що бъде съобразени с европейските нови стандарти политика, защото не сме Полша, не сме и Чехия, там държавите от Вишеградската четвърка, ние така България по принцип на едно малко по-различно разбиране на членството си в Съюза, за да ни дават пари и общо дето сме склонни да бъдем по-послушни деца. Един мой приятел във Фейсбук преди време каза: слава Богу, че се появиха бежанците, че оставиха на мира циганите си. Нали, надеждата ми, че се появи някой друг враг сега, който към него да се насочат. Гадам Северна Корея, ще почна се борят с Северна Корея. Добре, въпроси, изказвания. Мисля, че имаме време до 8. Добре. Здравейте, да стане ли прав или как ще бъде удобно за камерата? Здравейте, казвам съм Датин Димитров, журналист съм във вестник Капитал и принципно съм най-левия в разговорите с моите приятели, защото просто съм в такава среда, обаче сега в момента се чувствам леко десняещ за да част нещата, които чухме. Много интересни неща, съгласен с много гледни точки, дори нямам някакво да кажа. Само ще допълня в началото към Мария. Тя каза първо за постановление 208, че първо не са го, са го премахнали, второ никога не се е прилагал, аз само ще добавя трето, новото е същото като става даже по-подробно и няма нищо общо с методиката, която до момента... Моля? Да, и в смисъл стана малко по-подобно, имам малко по-добре разписани мерки дори, които ако почне да се прилага, което няма да се случи, щяха да облагодетелстват всъщност самите хора, които търсят убежище. Обаче няколко неща искам да кажа. Особено свързан с еврооптимизма на някои от участниците в дискусията, до голяма степен това, което наблюдаваме в момента, е един огромен толеранс от гледна точка на Европа за това ние да се обграждаме, да станем мечтата на Тръмп реално. Една ограда от Царево до не знам кой е гръцкия град еквивалента до Солун, предполагам. Александрополис? Да, благодаря много. Да станем една оградена, един ограден заден двор на Европа, да не се допускат реално хората и по този начин да го няма вече проблема. Така че какво ще се говорим от тук нататък за солидарност, за квоти и така нататък, ще остане вече на заден план, вече никой не му обръща внимание, просто защото реалността на земята е на underground е следната. Няма допускане на хора, няма практическа солидарност. Няма нужда от нея. Така че аз не съм супер голям оптимист за реформата в
на европейско ниво в политиката, но също ще ми бъде интересно да чуя вашето мнение за това една успешна реформа откъде би тръгнала, ако е на няколко скорости, по какъв начин би изглеждала. Така че да, това е моят въпрос, с който ви оставям. И последно, за една бърза вметка за националистите. Те вече бяха в управлението, може би не официално, но Валери Симеонов беше категоричен, че с изключение на поставянето на ракети, което беше тетата му основна цел на предишното управление, да постави ракети на турската граница, всички други бяха приети. Ние изградихме оградата до голяма степен, почти е готово, доколкото съм наясно. Парите отидоха в правилните фирми. Това беше скрито субсидиране от Европейския съюз, понеже те ни плащат за охраната. Ние си плащаме за самата ограда, понеже няма право по европейски правила да се финансират такива проекти, така че всички са щастливи реално. В смисъл, и аз не бих бил толкова оптимистично настроен, че сега, когато са във властта, тези националистите ще изгубят подкрепа. Просто ще я каналират по някакъв друг начин. Ще успеят. Те са достатъчно комбинативни според мен. Мисля много. Къде да започна реформата? Реформата. Ние сме поколение, което живеем вече колко години в една постоянна реформа. Няма готова рецепта. Този процес ще бъде много дълъг. Той вече е започнал. До преди няколко години беше невъзможно да се мисли за обща гранична служба, която контролира границите. Сега вече това е факт. Да, случва се бавно, може би прекалено бюрократично или административно, но по мое мнение процесът се движи в правилна посока. Доколко Европа на някакво скорости ще се отрази, най-вероятно да, но може би ще наделее така идеята за обща национална сигурност на Съюза, на европейска сигурност, създаването евентуално на обща европейска някаква военизирана структура или армия. Така че на този етап аз лично не знам как ще се развият нещата, но мисля, че поне тази инерция от последните две години ще се запази и ще продължи в областта на така предприемането на общи мерки, справянето с ситуацията, миграционната ситуация. Само едно много бързо допълнително запитване. Говорим си за реформа в дъблинската система. Откъде дъблинската система, да. Дъблин 4 ли ще стане вече? Няма значение как ще го кажем. Да. Очевидно е, че този механизъм не работи. Много от страните не са съгласни. Законодателните така, тела в тези страни също не са съгласни. Много често България получава средно 6-7 хиляди запитвания за връщане в Дъблин на годишна база, а връщаме между 100 и 200 човека. Да. Тоест, очевидно е, че този регламент не работи и ще се трансформира. В каква посока не мога да кажа. Не можете да кажете, защото моят въпрос всъщност е ако може да очертаете някакви линии, как би изглеждал, в смисъл, кои страни биха подкрепили еди какви си предложения за следващия подобен регламент. Сигурността. Но какво общо има? Един малко провокативен въпрос. Сигурността с социалната система и с мерките в социалната област. Защото ето говорим, направим обща гранична служба, може да направим армия. Какво общо има това с интеграцията на хора и с подпомагането на техния престой? Това е по-скоро обратното според мен. Не знам, аз съм просто журналист и имам нужда от малко по-така обяснение, защото като че ли всички политици с чува, ето направим обща гранична служба, тя различава ли с нещо от Frontex? Много, не знаем, просто изменихме името, по-хубаво е. Но ако може някой да каже как тези мерки изобщо говорят за адекватно отговор на проблема, с който си говорим в момента. Тези мерки са те са в отговор на очакванията на европейските общества, нали? Те се правят в отговор на това да интегрираме по-добре бежанците. Те отговарят на съвсем други очаквания.
Това, което искам да кажа, че квотната система беше много закъсняла отговор. Нали, тя беше една политика, не направена ад-хок, отвъд това, защото имаше огромно подценяване на ситуацията в Сирия и Близкия изток. Първите действия на Съюза всъщност бяха в Средиземно море, може би подвеждайки се по това, че вълната пак ще свикнали, че вълната е че от юг, от към Африка. Нали, всъщност балканския маршрут малко изненада всички. Общо, никой не очакваше, че тази вълна ще дойде точно там и точно в такива размери. Но пак казвам, колкото и закъсняла да беше тази политика, тя е безпрецедентна, защото е първия опит за някакъв общ отговор. И аз това я разглеждам наистина като позитивен пример. От тук нататък това, което се надявам да има като европейски политики, макар че не съм кой знае какъв оптимист, е нали, тази политики да се правят в много по-дългосрочен план. Т.е. те да не са отговор на конкретни ситуации, да се правят на базата на адекватни прогнози и да обхващат достатъчно дълъг период напред. Големият въпрос е европейското гражданство. Аз мисля, че то се отдалечава в момента от нас. Имаме, разбира се, някакви базови общи права, но все пак гражданството си остава базирано в националните държави. Сега, по отношение на бежанските истории, се очертава един блок от страни, така наречените Вишеградска група, които имат едно много специфично отношение по въпроса. Представям си там един такъв блок, в който да има обща политика на отблъскване. Сега, като казваме това, нали, все пак имаме предвид, че за разлика от България, в България има доста голямо количество бежанци, а в Полша има милион и половина украинци. Те не ги броят, понези идват с искане за политическо бъдеще, те не ги броят за такива, за икономически мигранти. Все пак Полша е натоварена с доста голямо. Така че там има специфични проблеми, специфични. Допускам, че северните страни ще се групират по някакъв начин. Допускам, че Франция, Германия, старите членки по някакъв начин се групират. И ние тук в Балканите ще останем една зона разпадната, като буферна зона и нещо такова. Просто сега си представям, не виждам воля в момента за, не виждам идеи изобщо за някаква балканска политика. Калфин пусна в президентските избори някаква такава посока, каза, тук трябва да мислим за Балканите, това е нашата сила. Но не го чувам това като... Някак се опитваме да се прилепим тук към едните, тук към другите, не сме много място. Та, не ми се струва, че това ще бъде посока, ще бъдат някакви различни кръгове, различни граници, различни огради. Защото да се върнем към националните граници е малко абсурдно. Тя Франция може да се скъпи, но има към Франция, но ще някак си представим как може да се оградят, имат армия голяма, имат си... Как се огради Люксембург, примерно, Белгия, но това просто е смешно. Ще бъдат някакви по-големи блокове. Предполагам, че тече някакво решение по въпроса, но не си представям това, което ми си представям общо европейско отново. Голямо пространство, което на всяка една точка всичко да бъде едно и също. Това ми се вижда вече от това, съжаление. Което всъщност беше към Европа на нациите. Всъщност парадоксално европейското гражданство, доколкото изобщо има такова, се изграждаше преди всичко чрез мобилността. Нали, първото поколение, което изобщо почна да се чувства като европейци, да има европейска идентичност, се чувства действително като европейски граждани, беше поколението на Еразмус, нали, хората, които пушаха да пътуват в Европа. Така че ако загубим това, Еразмус се върши към Европа на нациите, като се върши на отделни национални държави. Няколко неща искам да вметна. Само първо по отношение на общата балканска политика. Обща балканска политика по миграционната тема не може да има.
Абсолютно изключваме това нещо, поради много простата причина, че на Балканите имаме една страна членка на Шенген, две, които не са, но са членки на Европейския съюз, и Западните Балкани, които нямат никаква перспектива за влизане в Европейския съюз. Тоест, това не е база, върху която може да се формира каквато и да била обща мигрантска политика. Това е изключено. Второ, що се отнася до бизнеса. Както не знам какво е вашето впечатление, но както скоро видяхме от един интересен видеозапис с разговор за Айн Ранд, българския бизнес е изцяло подчинен на политиката. Няма ситуация, в която български бизнес взима автономни решения по отношение на собствените си нужди. Нуждите му винаги ще бъдат диктувани от политиката, политиката винаги ще взема преимуществено място пред икономическите необходимости, така че разговор за това по какъв начин миграционната политика на страната се формира на базата на необходимостите на бизнеса няма да се случи. Допълнително доказателство за това нещо е начина, по който се гледа на вноса на работна ръка до този момент. България раздава последните 10 години паспорти на македонски българи, бесарабски българи, които автоматично заминават с тях за Германия. Т.е. правят абсолютно същото нещо, което правят всички сирийци, които могат да го направят, само че по нелегални канали. Т.е. да се разчита на бизнеса е също нереалистично, струва ми се, напълно. До тогава, до когато разговорът за необходимостта от трудова миграция не се превърна в държавен приоритет, т.е. в политически приоритет, развитие по тази тема няма да има. Що се отнася до интеграционните неща? Ами, ние минахме така успешно-безуспешно през една декада на ромското включване. Успешно-безуспешно казвам, защото липсата на успех там е очевидна. Сега абсолютно успешно минаваме през началото на една декада на беженското невключване. По абсолютно същия начин ще бъде безуспешна. И ако всичко това ви звучи песимистично, то е песимистично. Причината за това нещо е, че нито една община в България не може да бъде принудена по никакъв начин, нито финансово. Апропо, в момента в МВР седат ни 9 милиона евро за интеграция. Сега, горе-долу по това време, трябва да има, ми да, безотчетни пари, между другото, от Европейски съюз, не само по АМИФ, ами и други пари. Това са тези пари по релокацията. Точно така, това са парите по релокацията. Те са хората, които бъдат релокирани, те са в основата на тази наредба, сте си измисля. Точно така. Нито една община не посмява да посегне към тези пари, защото се страхува от политическите последици от това. Освен това, стоят парите от АМИФ, които също трябва горе-долу сега по това време да има кол. Безкрайно малко. 700 хиляди, някъде сега ще излезат или 800 хиляди, което е много малко. Да, прашинка. Никой обаче тази прашинка няма да посегне към тази прашинка или поне няма да направи от нея никакви смислени политики. Нищо смислено няма да произлезе. А защото са недостатъчно, без защото никой няма да посмее да изгради нещо смислено от това нещо, тъй като отсъства, тотално отсъства толерантност по темата в обществото. Така че разговор за това как България стои в интеграционния... Първо, последното нещо, което исках да кажа, няма повече да говоря, е квотите. Основната тема на разговор. Струват ми се също напълно несъстоятелни, защото не могат да бъдат приложени пълноценно. Тоест няма никакъв механизъм, по който квотата да бъде наложена на страната, която трябва да ни прилага. Квотите са абсолютно доброволен принцип. Няма законодателство, което да накара, която и да е страна, да приложи квотите. Тоест това е един пожелателен принцип на разпределение и той върши две злини едновременно. Едната злина е, че оставя в страната реципиент усещането, че я принуждават да взима мигранти. Другата, че наистина не я принуждава. Тоест най-лошото от двата свята се случва. В тази схема на нещата, ако ми обясни някой как може да се случи интеграция и промяна на климата в България, ще бъде много благодарен. Здравейте, Даниел Стефанов се казвам, върховен комисарият на ООН за бежанците. Ще се опитам да дам малко по-позитивна насока. Със сигурност всички тези проблеми съществуват, но от друга страна трябва да се дадем сметка всъщност какъв е размера на проблема в България и какъв е размера на проблема в Европа.
Ако от сирийската криза имаме около 5,5 милиона беженци, Европа е приела малко над 1,2 милиона. От тези 1,2 милиона, вероятно в рамките на стотици, даже нека да кажем, че са хиляди, в рамките на десетки хиляди са тези, които са поискали убежище от България, а в рамките на десетки са тези, които вероятно искат да останат или са мислили въобще да останат в България и за които всъщност ние трябва да се погрижим с процеса на интеграция. От тук нататък всички описания на проблема като проблем, който носи заплаха за социалната система, като проблем, който носи заплаха за етническия баланс, проблем, който носи заплаха за здравето на хората, са просто несъстоятелни. И според мен, ако се подходи по такъв доста по-прагматичен начин за това, с което ние трябва да се справим, тогава политиките, за които толкова много говорим, също няма са толкова сложни и толкова невъзможни. Естествено, остава ни проблем с общественото мнение, който обаче пак на фона на ясната статистика, с която ние боравим, с проблема, с размера на проблема, с който трябва да се справим, всъщност вече е проблем по-скоро на политическата потреба на проблема и на медийната потреба на проблема също така. Но в никакъв случай проблема, който имаме, е нерешим. За бизнеса. Може да кажем и точно обратно. Значи, че бизнесът трябва да политиците, ще припомня закона за хазарта, примерно, за голфа като приоритет и така и наясно сме, че бизнеса и политиците са тези. Значи, понякога в едно и също физическо лице се сдил, но има някаква, поне си представям как би могло в тази посока да се върви. Хората да видят интереса си в това, че трябва и да пренасочат политическата енергия в някакви други посоки. Види, ще стане тук. Напълно съм съгласен, че балканска политика е много трудна за правителство, защото затова казах някаква зона така балканска, по-скоро. Само на реплика на това, което казахте ние. Значи, да кажете, че решение при това положение има, т.е. да бъдат убедени хората, е като да кажете, някой не се притеснявайте, не сте болен от чума, само на стинка е. Трябва да убедите хората, че това изобщо не е болест. Това е трудното. Иначе да убеждавате хората, че това е по-малко лошия вариант, не е достатъчно добро. Да, искам да кажа, че проблемът с общественото мнение е ключов за това нещо. Той не е страничен проблем. Това е ключовия проблем. Ако политиките зависеха единствено и само от експертни решения, трезво взети от сериозни хора, нямаше да има проблем, наистина. Но това е политически проблем par excellence. Това е политически проблем на съвремето в Европа. Няма по-голям. И ако кажем на хората, не се безпокойте, всичко е наред, всъщност, в Европа има само 1 милион бежанци. В Йордания, Ливан и в Турция са 4 милиона. Това никого не касае. 10 са. Това абсолютно никого не касае. Никого не може да убедите с аргумент, който казва тук е само един, пък там са 10. Но всъщност общественото мнение не е толкова крайно, защото последното изследване мисля, че на Алфа от миналата година, нали, когато попитате хората, това страх е от нелегални мигранти и огромният процент отговаря там, на което ви попитате, абе вие вярвате ли, че трябва да помагаме на хора, които бягат от война? Също толкова голям процент отговаря да. Искам да кажа, че и тук съм напълно съгласна с колегата, че е въпрос на говорене. Дори по отношение на колко са хората в България. Нали, защото ние непрекъснато говорим за вълни, маси, потоци, тук ни заливат стотици, хиляди, десетки, на тази Сирия свърши. Всъщност България има някакъв абсолютно незначителен брой хора. И това е нещо, което трябва да се казва, и това е нещо, което трябва да се говори. Значи аз не разделям, естествено, проблем за общественото мнение, не го отделям. Той е неотделим, прав сте.
Но проблема за общественото мнение е свързан с това каква представа ние имаме за проблема. Ако ние смятаме, че в България има няколко стотин хиляди бежанци, които моментално трябва да интегрираме и които ще съсипят наша държава, естествено това е проблем, който българското общество не може да смели. Ако обаче обществото е наясно, че имаме проблем в рамките на десетки и стотици хора, това изглежда по различен начин. Мога да ви дам и, защото вие направихте връзката и с бизнеса. Има десетки примери, и съм сигурен, че вие също ги знаете и го споменахте, има десетки примери на среден бизнес, не задължително големия български бизнес да бъде включен в това. Има десетки примери на малък и среден бизнес, хора, които са прекрачили страховете на, вероятно, на населеното си място, на работниците, на които дават работа, и са наели такива хора. Аз мисля, че никой не очаква големия български бизнес да бъде включен в процеса на промяна на политиките по този въпрос, но това пак на фона на проблема, който имаме, на големината на проблема, който имаме, на нас не било достатъчно, ако малкия и среден бизнес се включи в решението на това. Също така би било добре, ако ние знаем всички тези примери, в които хора с средни заводи, в малки фабрики, цехове, всъщност правят това, защото това е нещо, което, ако погледнете новините, отсъства. Добрите примери за това как един беженец се превръща в нужната работна ръка, отсъства в България. Последно нещо казвам, няма да репликирам в цяло, само ще ви кажа, че бежанците не са работна ръка. Бежанците не могат да служат за решаване на демографски проблеми. Това не са хора, които трябва да бъдат наемани, защото са работна ръка. Това са хора, които се нуждаят от убежище. Това е съвсем различна категория хора и през тях не може да решаваме проблеми нито на пазара на труда, нито на демографията си. Мартин, после господин отзад и после на втория ред. Аз искам да попитам дали смятате, че всички хора от Сирия искат да останат въобще тук или искат да се върнат в Сирия? Тъй като на мен ми се струва, че малко се отклоняваме от един проблем, който не е решен, и това е това, което се случва в Сирия. Аз имам приятели сирийци, които искат да се върнат. Те нямат никакво желание да остават и ми се струва, че това някакси го подминаваме като сериозен фактор. Аз от опита си мога да кажа, че много от хората искат да се върнат. Въпросът е тази страна, кога ще бъде място, където може да се върнеш. Иначе със сигурност голяма част ще се върнат. Това е моето мнение. Мисля, че всички споделяме мнението, че всички, които сме говорили за сирийци и познаваме такива, най-голяма част от тях иска да се върнат в Сирия. И това е помислително напълно нормално, естествено. Но и пожелавам това да бъде възможно. Макар че не съм оптимист, че в близките десетилетия това ще е възможно. Все пак представете си това от човешка гледна точка. На времето имаше у нас гръцки емигранти. Нашите махала някога живееха. Хора, които десетки години живееха в България. Погони ги там от гражданската война. Свикваш, купуваш си къща, започваш да работиш, уже имаш си тяната. След колко години ти продължаваш да си готов да се върнеш? И е момент, в който просто оставаш. Мисля, че така е винаги за бежанците. В смисъл, има готовност, желание, ако нещата се оправят да се върнат. Но все пак трябва да си представите, че ако тези хора останат много дълго време в една страна, не е очевидно, че те така просто ще тръгнат пак обратно да си развърнат живота, да започнат отново. Динамиката не е толкова проста. Същото нещо тук за работната ръка. Верно, че първоначално питам се по много на бежанците. Но в момента, който много хора влезат в страна държава, както става в Германия, очевидно, че германската индустрия ще ги наема и ще ги използва за работа. Това не е въпрос, че не всички ги експлуатира и нещо такова, но просто е така. Това са физически хора, здрави прави, които самите те се надяват да спечелят нещо, да бъдат полезни.
Не бива да правим нещата черно-бели. Беженците ще ги храним, ще ги държим тук на страна, по други цели. Нещата са с мен сложни. Трудно се така. Аз също смятам, че те на първо място искат работа. Това е впечатлението ми от разговори с хора. И някои хора, те имат някакви първоначални инвестиции, дори които могат да вкарат и после искат да могат да работят. И според мен мнение е, че страните, които си мислят, че те първо трябва да минат през някаква програма, правят много голяма грешка. Защото имам познати, в които прекараха време в България, после са в Германия, с езици, с такива трудови умения, които могат веднага да бъдат приложени. Там ги караха да чакат две години и нещо, като получат разрешение. Защото там има работеща система, която ги е вкарвала в курс по език и така нататък. Същевременно пък, колкото пъти съм говорила или съм ги виждала, тези хора са изключително нещастни от това. Така че трябва да е смесено по някакъв начин. Според мен е това нещо. Има малки изключения, които успяват да вземат най-доброто от всичко, което им се предлага. Само ако може, ако съм разбрал, явно да следва правилно, това, което той се отвежда да каже, той ще каже дали съм го разбрал правилно, е, че влизайки в аргумента, те са тук за да работят, ние в смисъл приемаме контраргумента, те идват тук с някаква причина, в смисъл, те са тук заради помощите, това е емигрантът на Шрёдингер, който едновременно точи системата и търси работа. И той, това, върху което се концентрираше, да ги приемем, ако съм назвал правилно, да ги приемем като хора, които търсят убежище, защото бягат някаква криза, пък чак след това да гледаме вече бизнеса ли ще ги поема, държавата или нещо от целата. Не е така. Представете, че вие отивате на гости, някъде имате някаква нужда, отивате при някакво. В някакво семейство ви приемат да ви помогна за вие. Няма ли да се почувствате длъжни, да нещо да правите, да помагате, да нацепите, да нещо. Това е естествено човешки механизъм. Той не може да седи здрав, прав човек, не може да седи месеци и години наред да го храните. Видите ли, това е такъв момент. Не съм казал нещо такова. Не е просто, че ние ги мислиме като хора, които ще трябва да работят. Просто, че така, това е човешката... То се опитах да обясня нещо, което може би не остане неразбрано. Не ми се случва, че има някаква неразбира да навежа двете страни. Нали, всъщност, според мен идеята, че в крайна сметка това са преди всичко хора, които търсят закрило и които ние сме длъжни да дадем закрило. От там нататък е факт, че намирането на работа, интегрирането на пазара на труда е основен момент от интеграцията като така. Това е следствие на получения статут. Аз намирането на закрило и трябва определен срок от време. Този срок от време е доста дълго често. Именно това е слабостта на цялата система, в която хората не стоят на държавна издръжка. Центровете се превръщат в обект на цивилизм, които казват, ето тези са на държавна издръжка, те са тук за да точат системата. Системата ги бави понякога 16-18 година, те излизат на пазара на труда и там няма система за интеграция, която се вкарва по никакъв начин на пазара на труда. Тоест, има много слабости по веригата, не само една. Самата система за убежище е недобре работеща, като законодателна. Това имах предвид. Още повече, ако кажем, че те са тук за да работят, вече мисля, че даваме допълнителни аргументи на хората, които без това не ги искат, че те се превръщат в конкуренти и по отношение на социалните плащания, т.е. там ще крадат пенсиите на бабите и ще крадат работните места, които така или иначе няма. Тук даваме аргументи на другата страна с това твърдение. И само да заключа това, за което взехме микрофона, всъщност, ние никой не дава никакви аргументи на никой, понеже тези аргументи са си там и ще бъдат използвани във всеки един случай. И затова искам се върна само на тук спора за обществения натиск и нуждата, в смисъл общественото мнение за тия по въпроса с приемането на чужденци като цяло. Средата е толкова отровена вече, че според мен няма как това нещо, докато по естествен начин не очуми благодарение на някаква друга по-голяма криза. Ние ще достигнем до момент, в който българите е така поради късте с памет, ще забравят отново за
за мигрантите. В смисъл, това е най-естественият и за да особен начин, който да дойдат севернокорейците, както професор Дичев каза. Понеже, в смисъл, аз съм опитвал неведнъж в работата си да показвам успешни, макар и минимални примери за интеграция, успешни, макар и минимални примери за това как хора се спретеряват с местни и така нататък. И това е. И излиза репортер на произволна агенция, трибуквена, четирибуквена, и е с камера на женския пазар, без нищо да се случва там. И това е достатъчно, за да го публикува на сайта си и хората да видят, ей, вижте, тези хора са с малко по-тъмен цвят на кожата и гледат лошо или не са бръснати. И да, за мен просто това е нещо, това е непреодолимото нещо пред каквато идея обществена реакция. Ние сме парализирани от масовата реакция в последните 2-3 години срещу тия хора. И за да излезем от тая парализа, понеже не сме общество, което е прогресивно до някаква степен и е готово да промени себе си, за да приеме реалността, трябва да излезем от нея по естествения път през изчакването. Не си? На втория ред имаше въпроси. Не? По принцип ми беше заръчено, че трябва да излезем от тази среща с конкретни предложения. Аз не мога да се ангажирам с такова нещо. Записала съм някои от тях, все от по-конкретните неща, които се чуха. Все пак в заключение ще ви помоля да кажете по нещо, за да било то песимистично, би се радвало, ако не чак толкова, за да не сме твърде депресирани в петък вечер, но каквото имате да споделите, ще се радваме да го чуваме. Това ще се опитам да дам конкретните предложения в малко по-синтезирани. Наистина се надявам в следващия документ, какъвто и да е той, аз сме най стратегия, че в България, като тръгна някой да прави политика, обикновено написва стратегия, с това приключва. Освен интеграцията, да бъде заложена интеграцията да се случва в общините, които пък казвам е добро, да бъдат заложени мерки за изграждане на капацитет в тези общини. Тоест, наистина да се работи за това някой там да знае как да стигне до тези, колко бяха милиона, да знае, че те съществуват, да знае какво ги прави и да знае как да работи с бенефициентите на тази политика. И също така повтарям пак тезата си, че е добре в тези мерки да има и такива свързани с местните хора. Било то, колкото и глупо да звучи, информационни кампании, каквото и да било. Просто някой да каже на хората кой отива, защо отива, колко са тези хора, какви са, защо са, нали, че не ядат малки деца. В общия случай. Тоест, наистина има мерки за сенсибилизиране на местните общности. Аз добавя, не знам какви мерки сега съм правил, разбира се, но една от тях е чисто човешки план основа, просто да ги виждаме тия хора. Ето, събираме се, тук говорим си с бежанци. Няма бежанци. Няма. Да си говорим, че трябва усилия на английски да бъдем, намерим преводачи, така на навигаци. Всички трябва да правим този жест, да търсим един човешки контакт с тези хора, да говорим, да ги научим кои са, да ги знаем по име. Центъра, в който Илка работи, много често прави такива инициативи, които са чудесни. Всички трябва да правим усилия. Исках само да кажа едно такова нещо, много по-песимистично, може би, оптимистично, не знам какво е. Но че проблема с бежанците ще става все по-тежък. Първо, преди основният акцент беше върху политическите бежанци, дисидентите. Не? Това беше още от 19 век, не? Някакви индивизии, които нещо специално позиция, биват приветствени, биват взети в другата страна, за да могат да продължат да играят своята роля. Постепенно се реши работата сега тук бежанци от войни, някакви природни бедствия. Но ни чака това, което ни чака още по-страшно. Това са климатичните промени, които ще започнат да раздвижват стотици милиони хора. Нали си представете, континента Австралия има 24 милиона население, точно колкото града Шанхай, който ще бъде зарад от първото вдигане на водата. 24 милиона китайци ще тръгнат някъде бани въдещи и така. Трябва да сме готови да имаме
човешката удобност да посрещаме хора и да изобщо да мислим за това преразпределение на територията в света, което ваше живот ще се случи, може би. Пет милиона души ще бъдат засегнати само с повишаването на нивото на морското равнище с 1 метър. Това са 75 милиона потенциални мигранти, бежанци, хора търсещи спасение. Ние предоставяме редица предложения и мерки, няма да се спирам, но много хубаво това е действително, че можем да си говорим, да го обсъждаме. Стремете се към учениците, моето така апелирам, винаги търсете другата гледна точка, поставете под съмнение това, което чувате, проверявайте го. Това ние трябва не само да ги забелязваме тези хора, трябва по някакъв начин да започнем да живеем с тях. Очевидно, харесва ли или не, ще срещаме хора с различен цвят на кожата, хора, говорещи странни езици, както и да се оградиме, както и да се парцелираме, в който и хубав квартал отиваме да живеем, все някой ще се появи. Така че трябва да се научим да живеем по този начин. Добре, благодаря ви много. Аз малко се изкуших като чух думата стратегия. Знам, че сега трябва да закрия с някакви много интелигентни и високопарни думи. Обаче искам да ви разкажа една случка тип фейлетон, моя, по отношение на това какво се случва с стратегиите и защо може би предлагането на конкретни мерки не винаги работи, а по някакъв път разговорите са по-смислено нещо. През 2013 започна да се кове стратегията за бежанците, такава голяма държавна, която да включва интеграционни програми и така нататък. И аз бях избрана като човек от гражданския сектор да координирам предложенията на хората от гражданския сектор. Няма да се спирам на имена и така нататък, просто да се покаже как се случват нещата. Мислеха хората, предлагаха неща, наистина предложихме една таблица с неща на базата на опита на различни организации, доброволци и така нататък, пратихме ги и мисля, че почти мина годината и никакъв отговор няма, смениха се министерства, както напоследък доста често се сменят и аз бях натоварена с задачата да попитам какво се случва. И пишам на въпросния човек за контакт, прощавайте, дали ще ми дадете все пак обратна връзка, ще влязат в някои от тия мерки и така нататък. Ама за коя стратегия говорите? Ми тази за 2013 година, ако не се лъжа. Ама вече сме 2014 година. Да, ама ние да получихме обратна връзка за тази за 2013 и нали да питаме за тази за 2014 дали ще влязат тези мерки, защото ние малко така поработихме, за да ги мислим. Ама госпожо, вие не разбирате, че 2014 година. И така един страхотен кореспонденция се проведе. В крайна сметка получих отговор, че 2013 година вече не е на дневен ред. И се надявам с това разговор да е приключил. Така че, за съжаление, реалността е такава, че колкото и конкретни да бъдем, по някой път просто не се получава. Аз ви благодаря за всичките споделени мнения и за отделеното време в петък вечер. Защитих се, защо няма да предам на организаторите на тази среща пакет от мерки, но пък имаме надеждата, че младите хора мислят и обсъждат помежду си тези важни теми. Благодаря ви и приятна вечер!